Какво е това? Дай да видим тук какво ще има. Да, в предишния клип снимахме едно куче, тук вътре го переха. Няма да го. Пишеш. www.loshmatic.com. Това е фирмата, която... която го обслужва тук. Да. Добре, производителът. Кабина де хидромасаже, парео лявадо и секало де перос и гатос. Но баняр, виж в кои случаи. Това са Сулула, са го нарисували. Сулула из бастун. София стекна. А? Снях София. А, е пахне лайк. 23 минути още. В момента това е сушилната. Тук беха пералната. Извъртеха се. Сега са сушилната. Това са на ванята тук. Два чифта бикини. Аз съм с 20 кг пране. Дали ще изсъхне ми е много интересно. Ама топли яко. Да. Това е това. Не, това е за тая. Да, да затвори вратата и виж се. Тарикат кога се сложи в България? А. Там ще виждам, че това не е за това. Ами си, то месото ни бе 2 кг, кило 730 г. Аз го видях. 10 евро няма. 9 евро и нещо. И водата ми взима и бирата ми спи. Е, и се слагай, но... Е, съжалявам, и 1 евро е си го запазвам. Няма да. Ма трябва и центовете да оправите, какви си я? Добре, той вчера прави тъй, пъй, тъй. Ай, от мене да ми, ай. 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 Не, не кем да се вкъде за той. Ай. Епчи. Бира, вода, хляб, там пилни. Е, ма у заведението той черпи. Е? У заведението. Чакай, дай ти 10 цента. Това заведение, верно, от нас. Извинявай, забравяй. Ама чакай, заведението той черпи, той никой не го и накарва на сила. Ха-ха-ха, че ме стиста от свех, ей. Сега, сега като се върнем, аз не съм такъв циген, ще черпя по едно кафе аз. Е, кафе не има, бира ще черпиш. Бо? Бира. Колко вино е го и нещо. Колко кафето? Той вчера знаеш какво направи сега. Викам, ей, върни ми, той направите и нати 1 евро. По едно време извади 50 цента, нати и 50 цента. Не съм падал. Е, къй вътреш ми ги хубава, къй тъй съм давах пари. И съм давах как пари. Ами да, значи, дайте да обзириш. Погледни ма стеното, че...